И здравейте YouTube, продължаваме да снимаме на Skyblock, това е втори епизод и с мен е Монито. Здравейте! Така, решихме, че мога да играме на LAN мрежа, това не е сървър, така че не искам коментари от сорта, искам да игра с вас, защото това не е сървър, а играме на един и същи интернет и затова няма как просто да игра с вас. Мисъл, ако можеше, щях. Да, това е първия Island, който така, го преобразих в къща, която още не съм довършил. Отдолу имаше айрони, такова въглища. Тук си направих, преместих си фермата. Това е пясъчното, което отдолу имаше 4 честа буквално вътре, които беха празни. И това го направих на ферма, нали. Тук съм направил само няколко пътища. Не съм пипал нищо, нали, да видите как са байомите. Тук, нали, прасето от вилиджер, кравата си седи на едно место, там овцата. Жълто овцата е като тръгнеш към кравата и напред. Само си иска, нали, от тебе да не бутнеш животните, че не знам как си ги Колко вземе. са? 3 на брой общо. Да. Тук отдолу има 2 диаманта. Случайно паднах от World да ги видях. На тях ще ги купаваме по-късно. Тук нямаше вилиджер. Тук има къща за теб, ако я искаш. Поставих си кирката в чест. Добре, де. Какво ще си я вземеш? Да, какво ще правим днеска? Какво ми си става да правя? Да купаваме малко. По-скоро ти ще купаеш. Защото аз трябва да моделирам така къщата уж. Или да довършвам, не знам. Прасето е дошло при нас. Може ли само да падна? Не. Само ако не бъде бутнат. Или ако го удара? Не дей. Остави го Гошко. Аз така ще го кръста. Отново отива на прасе Гошо. Моля ми направиш на мен кирка, че на мен са много миниатюрни. Аре по-да. А през това време ще отида на другия world да събера малко от дървото. Помислих, че удари прасето ми стана жал. Не съм такава. Да, там има моб спаунери, но се съмнявам, че ще ги използвам. В смисъл, аз ще направя характерната Skyblock ферма, нали, която се спаунват на едно место отгоре и после падат долу във водата. Ако трябва. Дървена кирка ли искаш? За сами напред да. Да. Колко? Малостив чест? Ой, Това горе. Това е такъв за общо ползване. После като изпека айрона ще видя какво ще направим. Може би меч. Аз с уния 2 диаманта мога да направим енчантинг, не нещо друго. То аз не знам всъщност какво има по честовете. Само знам, че там има куче, което трябва да ми. Да. Нищо. Искам да дропна стапли. Знаеш кога аз просто го тая, надявам се да падне тук, а не е извън мапа. Добре, сега видим нататък какво ще правим. Лесно, аз обладнях. Монка? Малка подробност. Нямаме храна. Не сме на Peaceful. Да, и това също между другото. Мирно. Да няма, има чудовища вече. Може ли да го направиш? Това ще е гадно. Да, ние тествахме някакви мапове така при малко играха в монката. Подпалих леко. Лекичко. Какво е това? Камък ли си запалила? Не знам. Някакво дърво си сложила. Защо около него гори? Защото отстрани. Тя си го запалила самото дърво. Зарежи. Не се маха. Трябва да направя торчове за къщата, защото не искаме мобове. Може и да довършиш. То е много лесно, нали? Това според тебе за колко време съм го строил цялото? 5 минути? Искам ли си? Докато израстат нови дървета. Колко мислиш ще минало? Така, всеки един ъгъл ще сложи торчове. Как се справиш с камъка? Да попитам аз. 11. Това е добре. Ще ме заболя. Сериозно ли вали? Вали ли? Да. Ти изключила си дъжда? Не, вали ми. Да. Между другото на този клип гласа ще ми е много по-променен, няма такъв някакъв муден бален. Защото като си говоря сам, мисля, че откачвам. Нали така?
атмосферата тук, че ме е страх малко за живота ни общия. Взех саплингите. Тъмно е. Защо я майрам при мене? Ей, на другия остров има 3 кучета. Как ги виждаш, че са 3? 3 са, бе. Не те лъжа. Едното е за мене. Не, ако може 2 да са за Само мен, едно да е. си ги размножа. Само едно е. Едното е скелет, не, кучето ще падне от мапа. Тъпо куче. Умно куче. Не е тъп. Май са чит. Не, 2, 3, не знам. Не бе, едно куче, това са тревички. О, сериозно? Кога има пели тревички? Не знам, това е някакво ново на Майнкрафт измислено. Да, Не, има и някакви нови мобове в тази версия. Паяка ще ни изяде. Защо има паяк там? Убий го. Той идва към мене. Страхливец. Падни, бе. Той падна. Сериозно не го Да, Тревички е паяк. най-мизерно го бутнах долу. Но има голстон. Той сигурно от покрива се е спамна. Виждам и скелет на гъбата отгоре там. Да, знам. Не ми пука. Нали съм там. Копай си ти. Спирай. Сега нека правим тук производство. Ти гледай, поне са много вълки от мене. Насякъде има скелети от другите острови. Тия къде не са наши осветени, такива кепчернати. Овцата ни я виждам. Там има много вълна, мога да ти направим легло после с него. Страхотно. Аз имам една много хубава идея. Искаш ли да лефнеш за малко? Защото аз имам едно легло да преспа тази нощ, да стане ден и пак да джойнеш. Нямаш ли 3 вълна? Какво нямам? Нямаш ли само поне 3 вълна? Това легло ми се даде в началото, с което паднах от порода, после си го взех. Добре да е левкам. Аз съм си го направил под стълбите, като Хари Потър. По-бързо. Чакай секунда, да. Ако хората те харесат този клип, ще те снимам още. Чу ли? Добре. Станеш известна като сестра ми. Тя снима. Преди клипове. Нали уж имаме 51 000 гледания на един клип. Сериозно? На първи клип толкова има. Вау. Аз там ми тръгна всичко. Аз го направих на базики и гледа какво това. Моя джойнеш, смисъл. Извинявай, че не ти Ама казах. готов ли си? Да, бе. И при кучето има крип. Жал ми е за кучето, знаеш ли? О, видях Диня. За мен е. Вземи си, щом ти трябва, само да не паднеш от мапа с нея, моля. Защото аз това ще направя в момента, че не искам да съм гладен. Колко готин се това, едно те бие за пръчка. И си чупиш костите всъщност. Поставяме горния тест. Ме ми бъгнаха тия, не ги виждам. Тия деца отварят и затварят. Колко камък събра? 29. Супер, ще ми дадеш. Да. 3. Да, държа. Чакай. Може си направиш после, като купаш още 3 си напри по-факир. Чакай първо да се върта. Ти до края ще изхъбиш. Има още малко, само на оранжево. Ще ми помогнеш ли с билдването? На? Къщата. От камък? Със всичко ще ми помогнеш. Какво сбърках, бе? Какво съм сбъркал? Още трябва да махнем един камък. Ти за какво правиш? Мост? Не виж, че навсякъде съм направил каменни мостове. Да. Отиваш до другия баем. Целта ми е да стигна до крипъра. Обаче в там най-новата версия, нали? Аз преди играх на 0.15.0, а не 0.2 накрая. Това. TNT-то гърми много повече вече. Мисъл, един е такъв малък остров, нали? Мога го изгърми целия. И не виждам кучето. Какво? Те са го бутнали. Не! Бъти педерасите. Не, искам кученце. Има мухоморка на уня там. Това се активира. Гръмна ми от острова малко. Малко. Честа е там, не ми пука. Ей, това беше куче. Ма кучето го няма. Не ми пука. Не ми пука. Нали не гръмна честа. Има ли нещо интересно? 2 яйца от куче. Едното е за мен. Аз как ще ги развъждам? Сега на кой се падне на него? Да, верно, че така ставаше, бе. Аз това го бях забравил. Браво. За това съм. За камък. Ей. Тук тревата е някаква бяла.
сива. Да, затова се обърках, че има повече. Имам и такива 2 снежни блока и тиква отгоре. Мога да си фармим сняг с снежен. Снежен човек! Да. Яко! Не, няма да правим още. По-добре да му разфасовам главата на семки, за да ги... Май ще изфърли, защото ми рефрешна world. Има ли нещо верно? Не съм аз виновен. Виновен е телефона. Трябва да си купа нов телефон, май. Няма. Още една диня. Диня. Само 18 ли събра? Аз какъв надежден мост направих. Добре, а тук къде съдил дини, не си ли посадил една тиква поне? Той ми даде само една диня на семка. Да, няма да да разфащаваш тази тиква. Но после ще се направим пак. И после ще темваме кучетата, нали? Ще ги опитомяваме да е на български. Имаме ли колка ли? Не. Значи после. Да. Куче. Че да не ме бутнеш само. Не го взимай. Няма бе. Пусти го в често, дека си седи там. Имам тиквани семки. Име. Надяваме, че никой добър крипър няма да седи тук. Като ония крипър. Бати пича. Хем уби паяко, хем не гръмна нищо. Кой знае какво. Как ми залаги тук. Добре. Не, това е просто съобщение от YouTube за това. Къде е прасето? Жоро! Жоро! И прасе ли не беше нужно да ме удръж. Исках да паднеш просто. Да, паднах. Благодаря ти. Не беше от първо, да. Сега трябва да катера стълбите. Отново. Жорко, прасето и една крава са останали. Значи овцата я няма. Един скелет е умрял. Къде овцата? Напреде, на един друг остров. Няма да закачаме сега. Нали имахме овца? Или нямахме? Да, тя напреде. Ама тя е жълта, бе. Не мога да си отсветиме как си искаме. Нищо. Виж на острова зад тебе, виждаш ли го? От глината. Има кокъл. Бързо. 16. Това е много. Колко. Малко ще се пак. Окей. Я виж, бутнах ли парсето? Не. Удари ли го иначе? Не, минах през него. Ама беше доста близо до края. Това не знам как е паднало. Нищо. Те се възраждат, като има много трева на место. Кое? Спамват се животни, като има много трева такова. И ние имаме ли? Запалих се. Как е, момче? Жива си, бе. Мислих, че си на пътя да умреш. Имаше вода до мен. Тук има оранжев пясък. То ми е любимия. Не виждам кокалите. Ремувнали се. Голяма работа. Падам от порода. Мисъл, нямаме толкова храна. Даже ние нямаме семена, такова за... Да, ама имаме диня. Да, върва. 10 диня, имаме. Ти имаш, аз не съм си взел. Горе в етеричния чест. Ти си някакво такова дошло да ми краде храната. Глупости. Шегувам се, бе. Ама, като стане 15 минутен епизода, го спираме, защото сега в момента е 13. Знаете колко бързо минава времето, като играме така. Да. Нищо, пак ще го правя. Как искам да потара. Ама се сетих, че имаш камъни в тебе и няма нужда да става. Там виждам джунговото дърво готино. От селото там ли? Няма от селото, но може да има честа с от селото. Искам от селото. Чакай, че чупа трева. Все пак бях права, че има 3 кучета. Да, твоето... Ти си мислиш, че ги виждаш. Да, но има 3 кучета. Има разлика между да ги виждаш и да са спалнати и да са в честа. Ама има. Нищо пак не си права. Права съм, запалих се. Не виждам къде хода. Набутай се във водата, бе. Не я виждам. Там си, малко по-наляво. Ще умра. Добре. Добре, ще ти казах. Не, аз я видях. Да, бе, това е много променен огън и такъв прасе. Това прасе е някакъв самоубиец. Пред мен застана тъкмо докато ходах. Леле, 2 единни постижения. Те сега те първо ще растат, още не са всички пораснали. Семе! Не, семето ми падна долу. Без семе сме. Какво семе? Нормално за пшеница. Жалко, няма ядем хляб, ще ядем диня.
Стана 15 минути епизода, обаче чакай поне да отида до селото, да видя дали ще ми дропне семе, ако нещо се разочаровам много. Ще трябва от скелети кокалите да им разглавим. Айде, едно семенце. Семенце. Имам статка, ама. Едно семе пусна. Добре, това е завърших на епизода. Чакай да дойда при тебе поне. Да се виждаш накрая. Да те рекламирам. Нищо, че нямаш YouTube канал. Идваш ли, бе? Чакай, то не. Бавен. Си бавно, бе. Зацепи ми. Чакай, зацепи. Добре. Стой така. И това беше от нас. Чакайте следващия епизод, другия ден и това е.